Здравейте хора, аз съм Алексей БГ и сега ще играя в сървъра, на който пуснах сида и който ви показах в YouTube. Можете да гледате клипа. И да, канала ми е Алексей БГ, както и се казвам, ако някой не знае. Ето го сървъра. Има го и меча. Обаче искам да има чудовища. Ще го пусна на нормал, защото съм се зарядно и ми е малко трудно и не спавам много чудовища, така че в момента съм с кожена броня, обаче в бункера, ако сте гледали клипа ми, сте разбрали явно, че имаме бункер. В бункер имам по-хубави брони, имам и диаманти, но обаче сега съм с тези кожени, за да се вадя другите, но пак ми вършат работа. Ето името на единия мой приятел, обаче го няма гъто, Биги. Другия ми приятел, и да, това момче се казва Коца, другия Борко, но се пише Радито 2. И сега да се качи тук. Тук имам ледари, храна, много при това. Снимате единия, за да ям здравословно. Съжалявам, че ми лаги така, но като записвам е така. Ще почакаме. Бързо се стъмни. Я входа за бункера. Хоп, да гледим. Не, добре. Хоп се. Пак не, добре. Вече мой. Спи ми се, бе! Разлив съм. Сега стана. You can only sleep at night. Така вече. Хоп. Зомби крипър нещо. Паяк. Виленш.